Момента настъпи. Представям ви една изключително впечатляваща видеокарта от Nvidia, а именно новата GeForce RTX 4070 Super в изпълнение от MSI версия Gaming X Slim. Спрях избора си на нея, защото това със сигурност е перфектният среден ценови сегмент. Карта с изключително голям диапазон от приложения, като работа, гейминг и стриминг, което предполагам е важно за доста от вас. Поради оскъдното място на моята кутия и желанието ми картата да има RGB елементи, Slim варианта предлага едно страхотно решение в 46 мм дебелина. При ограничение на моята кутия от 58 мм, едно от нещата, които ме впечатлиха най-много при тази карта е ефективното й охлаждане, което е идеално за малки форм фактори като Mini ITX кутии, както е в моят случай с NZXT H1 втора генерация. Другото, което оцених, е ниската консумация на енергия, само 245 W, като изискването е да имате 650 W захранване. Това говори изключително добре за оптимизацията на видеокартата, защото близо нарасналите с 1300 CUDA ядра спрямо предходното поколение не са повлияли по негативен начин на консумацията, а само по позитивен на FPS. Аз лично предпочитам енергията да се превръща в FPS, а не в топлина за зимата. Умаленият вариант на картата по никакъв начин не е възпрепятствал MSI да се справят с нейното охлаждане. По време на тестовете картата рядко надвишаваш 70 градуса, което за работа в кутия лишена от въздушен поток е страхотен резултат. Въпреки че е класифицирана като 2K гейминг видеокарта, по мое мнение тя се справя доста добре и с някои по-тежки задачи като 4K гейминг и визуална обработка, както може сами да се убедите от няколко теста.
Тестовете бяха на 4K Native резолюция, само на две от игрите беше активиран DLSS, Forza Horizon 5 и Red Dead Redemption 2. Ако ви е харесал клипа, оставете лайк и се абонирайте за канала. Благодаря ви и до скоро!